Здравейте! Аз съм Грети и съм потомствен бижутер, представител на най-младото поколение бижутери на семейна фирма Bijou 03. Сега ще ви разкажа как ние от Bijou 03 ще произведем вашите брачни хълки. Но преди това, има 3 основни метода за производство на брачни хълки. Първите два се използват само от малките сватарски ателета. Последният метод се използва от големите производители поради необходимостта от сериозно оборудване и дългогодишен опит. При първия метод избрали сме вече метала, от който искаме да произведем нашите брачни хълки. В случая той е на гранули. Разтопяваме го и от него отливаме пръчка, която вълцоваме и получаваме лента с някакъв профил. Огъваме я до получаването на окръжност, която е правим на размерът, който искаме, и там, където се събират началото и края, ги запояваме с помощта на бижутерски припой. Следва шлайфане, полиране и хълката е готова. Един бърз метод за работа, недостатък при който е, че има място на запояване, което се явява слаба точка в производството на хълката. И така вече здравината на хълката е нарушена. Втория метод, при него имаме матрица на модела, който искаме да произведем. От тази матрица имаме и восъчния модел, който го отливаме на метала, който искаме. Отново шлайфаме, полираме и хълката е готова. Един метод, по-съвършен от първия, но недостатъчно поради рехавата кристална решетка на отливката. И така хълката не е достатъчно здрава. Третия метод е метода, който ние от Bijou 03 използваме и усъвършенстваме вече десетилетия наред и се гордеем с него. При него правим една восъчна шайба с голям размер и дебели стени. Отливаме я на материала, който искаме. Бяло, жълто, злато, 14-18 карата, и така шайбата вече отлята и обработваме по уникална технология, при която метала така се сбива, че кристалната му решетка става много плътна, до получаването на здрава и цялостна хълка без начало и край. При последваща обработка матираме, полираме, правиме каналчета, шарки, инкрустираме диаманти или всичко, което искаме да реализираме като дизайн, до получаването на перфектните брачни хълки, изработени специално за вас.